Добър вечер, това е по света и у нас. Премиерът Бойко Борисов е с коронавирус. Още трима министри, общували с него, са под карантина. РЗИ разполага с имената на контактите на министър-председателя от петък насам и всички те са под карантина. Още не е ясно откъде се е заразил. Знае се, че беше контактен с заместник регионалния министър Николай Нанков, който също е с коронавирус. Двамата, заедно с финансовия министър Кирил Ананиев, бяха на обиколка с джипа на премиера из страната. След два отрицателни теста, карантината на премиера и на финансовия министър вчера беше отменена. Във Фейсбук днес Борисов отбеляза, че въпреки свалената карантина, той е отменил всичките си срещи от миналия петък до сега. Премиерът е уведомил и американската делегация, с която се среща преди самоизолацията в петък. От Американското посолство в София съобщиха, че са информирани за резултатите на българския премиер и следват протокола за изолация при такава ситуация. Самоизолирали са се министрите на енергетиката и на транспорта и здравния министър Костадин Ангелов. Под карантина е и държавният здравен инспектор Ангел Кунчев. Предстои да им бъдат направени тестове. От правителствената пресслужба обявиха, че Борисов изпълнява работните си задължения и е в постоянна връзка с членовете на кабинета. И затова не се налага да го замества вицепремиер. Президентът Румен Радев заяви също във Фейсбук, че отново си е направил тест и той е отрицателен. Радев е решил да направи тест след новината за позитивния резултат на президента на Полша след участието му в срещата на върха на инициативата Три морета в Талин. Президентът заявява, че няма никакви симптоми и оплаквания. Държавният глава пожела бързо възстановяване на всички болни, сред които са неговия колега Анджей Дуда и министър-председателят. И днес повече от 1000 нови случая на коронавирус в страната, при направени общо 7094 PCR теста. От днес спират плановите операции и приема в болниците до 30 ноември. Забраната се отнася за София град, Шумен, Габрово, Търговище, Сливен и Благоевград. Виждате ги отцветени в червено. В оранжево са 14-те области, в които се забраняват само плановите операции. COVID-отделението в Пирогов вече е изцяло запълнено. За медицинския персонал там няма никакво съмнение, че това е нов пик на епидемията. Днес екипът ни завари там само една сестра и един лекар на смяна. Да поемат грижата за 50 пациенти е на ръба на техните възможности. Репортаж на Мария Чернева. Наложила се токсикологията да отстъпи сградата на COVID-пациентите, за да може да са изолирани. И трите етажа на сградата са вече пълни с пациенти. Това са, както казах, три етажа болни. Не е клиника, която просто е пригодена за случая. Има болни дори в мазето. Доктор Йончев е единственият дежурен лекар за трите етажа болни и определено не знае каква почивка. Той току-що е изписал пациент и леглото му веднага взема друг. Как се чувствате? Кашлица има ли? Дишай. Добре. Но кислорода е нисък, така че ще се наложи да дадеме да дишате малко кислород. Видимо, пациентът не изглежда зле, но рентгенът показва друго. Общо взето има сериозни промени. Всичко, което примерно виждате в различен цвят, това е не е част от нормалния паренхим на белия дроб. Това всичко е засегнато от вируса. Промените са сериозни и общо засягат паренхима повече от 50%. Не случайно му пуснахме кислород. Да, изглежда добре, изглежда като да няма дихателна недостатъчност, а реално положението му е сериозно. И това не значи, че нали, до вечера няма да се влуши изолатор. И лекарят, и единствената сестра на смяна не са в обичайните предпазни облекла, но и няма вече нужда. И двамата са били позитивни и имат имунитет. И не са единствените. Голяма част от лекарите тук вече имат антитела. Сестрата е крайно ангажирана да зареди лекарствата и спринцовките за всички пациенти. Това и отнема повече от 2 часа. Успява да обиколи всички за час и половина. Тук в момента има около 50 лежащо болни. Което е доста. Какво има?
Аз я видях, че трепере, ама нямаше температура и пусни парацетамол, една банка и направи един метилпреднизолон. А казват, че денят е относително спокоен. Повече ги притесняват нощните дежурства. Повече от COVID отделението в Пирогов можете да видите утре сутрин, в денят започва. Гърция удължи до 8 ноември ограниченията за влизане в страната заради коронавирус. Остава попълването на форма за локализация и QR-код, също и представяне на отрицателен тест за COVID-19, направен до 72 часа преди пресичането на границата. В Европа въвеждат по-строги мерки в борбата с коронавирус. От утре в Италия затварят кина, театри и спортни обекти. Заведенията ще се сервира само до 18 часа. Детските градини ще работят, но повечето занятия в гимназиите и университетите ще бъдат онлайн. В Испания отново беше обявено извънредно положение с вечерен час от 23 часа вечерта до 6 часа сутринта. Местните власти могат да забраняват движението между регионите. Премиерът Педро Санчес ще поиска от парламента да удължи извънредното положение до 6 месеца. У нас трагедия в село Скобелево, община Павел Баня. Осмокласник уби с нож 13-годишно момиче. Арестуване. 13-годишната Диана била в двора на доведения си баща, когато там отишъл осмокласникът Тунджай. Между двамата възникнал спор, момчето извадил нож и я намушкал в областта на гърдите. На път за болницата в Казанлък момичето починало в линейката. Влиза вътре, казва: татко, аз съм на ръгъна. На три места. Тунджая. Оттам нататък тя изгасна. Убийството потресе цялото село Скобелево, а хората надоумяват какво би могло да накара момчето да извади нож срещу непълнолетното момиче. Детето е било само вкъщи, бащата е бил вкъщи, но е спял в същото време, затова не можал да реагира на време. И така. И той е доста хладнокровно си е оставил оръжието на място престъплението, се е тръгнал. И съм потресен точно как едно младо момче може да извърши такова престъпление без да умигне окото. Извършителят на убийството е задържан за 72 часа. Разпоредени са няколко експертизи, в това число е психиатрична, за да се изясни в какво душевно състояние е било момчето. 109-и ден на протести в София. Недоволните и тази вечер се събраха на площад Независимост. Не отново поискаха оставка на премиера Борисов и оставка на главния прокурор Иван Гешев. Отровното трио обяви, че започва обиколки в градовете. Днес те са били в Дупница и са получили упреци, че много закъсняват с обиколките. Протестът премина по традиционния начин и завърши на Орлов мост. Десетки хиляди излязоха в Минск в 11-тия пореден неделен протест срещу президент Александър Лукашенко. Днес се появи нов лозунг – стачка. Опозиционната водачка Светлана Тихановска я призова за национална стачка от утре с бойкотиране на пътища, блокиране на пътища и бойкот на държавните магазини и услуги. Още през август имаше стачка в някои заводи, но стачките там бяха кратки. На една улица след края на митинга силите на реда употребиха светло-шумови гранати и гумени куршуми, за да разпръснат демонстрантите. В други градове е имало палки и сълзотворен газ. Задържани са повече от 100 души. Спорт, УЕФА са специален материал, посветен на Христо Стоичков и връзката му с ЦСКА. От Европейската централа се срещнаха с Камата, като причина за това бе влизането на червените в групите на Лига Европа. Ето какво каза легендарната осмица за един от отборите на сърцето си. Вижте. И когато дойдох в ЦСКА, естествено, че и нас бъдната мечта на едно дете да играе с най-големите в България. ЦСКА е история. ЦСКА, това, което е постигнало като резултати в българското първенство и на международната сцена, естествено, че това е най-големия клуб в България с изключителна история. И за мен е чест, че съм носил червената фанелка и до ден днешен аз оставам ЦСКАр. Независимо, че съм толкова далеч. За мен ЦСКА е дом, който и където и да съм по света, ЦСКА за мен е ЦСКА. Нещо интересно за финал. Сингапурските авиолинии откриха начин
за доходи по време на пандемията, след като приземиха повечето си самолети и съкратиха работни места. Те предлагат вечеря на борда на два приземени Airbus-а, които са превърнати в ресторанти. Цената на менюто варира от $40 на човек в икономична класа до $480 в първа класа, където има шампанско и други екстри. Храната се сервира, както по време на полет, с нужната дистанция и хигиена. Това е интересно преживяване за хората, които нямат възможност да летят, а също помощ за авиокомпанията. В Сингапур предприемат строги мерки срещу заразата от коронавируса. При регистрирани близо 60 000 случая, там има 28 починали. Това беше по-важното от изминалия ден. Още теми и новини може да откриете на сайта ни. Спокойна нощ!